Здравейте хора и добре дошли в Warp. Сега ще видите какво се разправя тази игра. Много забавна игричка според мен и много, много хубава. Както жете, вие сте едно извънземно. Графиката е едно извънземно, което има супер сили. И сега ни хванаха. И ни водят към тяхната база. Да, може сте играли тази игра и ако сте играли, знаете колко е забавна. Сега ще видите. Тези, които не са играли, сега ще разберат за какво става въпрос. В момента ми точат силите май. Или... Уоу. Що ми изкара диска с Windows-а, бе? Хелло. Моля не се алармира и тук съм да помогна. Какво е ти? И аз като тебе съм хванат и експериментиран на... Така. Уу, има други като нас в тази база. Ти нямам си напреста какво е, много е странно такова. Може би заедно може заедно да ги открием. Окей, и да избягаме. It's awake. Ето ма мене. We're starting basic testing, but the subject doesn't seem to have fully recovered from our earlier experiments. Will you stay to observe? You handle it from here. Let me know if you learn anything interesting. Там да дали има субтитри за тези хора, които говорят. Не че има значение, но... Това не. Не, няма. Снимарам една, аска. You don't stand a chance without your powers. Значи нямам никакъв шанс без моите сили, трябва да ги намеря. Както... Какво искат да научат от тези тестове? Сега? Който е? Топка! Тук в този... Център ли трябва да я сложа? В центъра! Аре! О! Още малко! Не! Ай, стига! Е, малко... Малко трудничко. И... Добре. Знаеш какво? Сега ще се върнеш сама и ще слиш. Топка. А, така е, сега вече отиваш. Браво. Чудесно, само забавяте. Оу, you found гръб. Той да не е прилича на глава. На някаква лисица. Сега ще го изде. Уоу. Окей. Кой е ти? Аха. Опа, обърка ли го? А, горното. Окей. Така че мисля, че ако... Мисля, че ако сбъркам, трябва да почнем от начало. Аха. Готово. Добре, отключи го, найс. Лошче. Манджа. Манджа! Значи в това ниво има 18? Уау. Лабиринт? Аха, намерих си силите. Ето го диска с Windows-а. Уха. Ей ся. Ей ся.
Само се ли това ще разберем какво правят? Оу, телепортация. Както ще ни малкото кръгче. О, там е още манджа. Кръгче ще му покака и може да телепортирам. Така. И... Къмо ли още няма? Трябва да избягам на тези, които искат да ме фанат сега. Но... Там има хора. А, вляв вентилацията. Оп, там е един. Сега трябва вляв в контейнера. Уу! Разбих го. Това не знаех, че това. О! Ей! Разбия. Много ясно. Взема клюпачката. Така. Че е взимал. Има ли още този? Той нов турец се показва там. Ай си хтир. А така. Той сега сигурно още не се покажа. Може би. Аха! Сега обаче тя няма ги барам. О, така. Така. И правилно го направих. Да. Yes. Сега в тебе. Сигурно, yes. И тук, чекпоинт. Чекпоинт са нещо като тия система. И аз ги спържа. Така. Който... Challenge rooms, dig strange contents. О, мога да взема още манджа. Някакви чаленджи сте трябва да правя. Сега ще видим какво е той. О. Трябва да... Приключа нивото колко се може по-бързо. Така мисля, че пишеше. И се прибих почти. Оп! Имам 10 секунди. Не, за толкова го правя. А, сере, горе как ще скача. Така. Така. Не. Не. Аре бе. И... Готово. Само едно ли ми даде? Бронзов. Е, голяма работа. Все е нещо. Така, продължаваме в тази стая. Мисля, че... О! И е, парзелка. Ехе, къде ме войте? Кой ти? Окей, нямам представя какво стана. Нещо пак... О, тук може ти манджа. Трябва да го разбия. Манджа. Къде ма турите? Сега ще видим откъде трябва да мина. Тук. Това. Да го разбия. И вратата се отключва. Окей. Камерата е много гадна в мен. Така. Там не мога да отида, много е дебела вратата. О, о, а така. Ребата се даже под водата, като че ли. О, о, му фля в тялото на този. Ай, сектир. О, о, я, бебе. Ха-ха-ха. Гледайте си следващия. Йо, конца. Но ти кажа, че ти си следващия, бе. Мутка. Гледай сега, коста. Оп! Бум! Я! Ха-ха. Ти още хора ли са? Ще ги експлодирам и тях. А, така, ха-ха. Ела тука е, ела тука е, бич. Никой няма да оживее. Здрасти, ти май ми са... Правиш нещо при малко? М? Така ли? Оп! А, трябва ли в той мисля, че? Шит! Найс, върк!
А, някаква информация съм унищожил. Окей. Филм канистър, който е. А тук какво има? А, това е мапа. Тук никъде ходим. Това ще ни заведе някъде долу, обаче искам да разгледам още тук. Не мога. Ха, окей. И отиваме на парзалката. Уху! Уоу, кит! О, здрасти. Как е? Fuck you. Кой ти? На масата. Това е един от нас. Ти го убил? Ах ти. Това е... Кой ти? А това е... Great... Ооо, nice. Значи аз имам 6 манджи. Това ми трябва 4. 4. Ще апгрейдим това да ни... Чамок. Значи това ще апгрейдим, за да си взимам... Хелта ми се възстановява по-бързо. Така. Ти? Ти ще ма виж ако минал там. Така че ще ти скоча в гръб. Спокойно, спокойно. Та за сега, както виждате, е лесно. Но по-нататък става доста трудно, тъй като ще има повече хора и оп! Обърках, нищо не сте видели, нищо не сте видели. Тук има още двама. Аз ще вляза тук. Така. Така. Оп! Нищо не направи. Нищо не направи. Това към каривори, че не виждам. Ооо, здрасти, ще пикаеш ли? Да, пикаеш. Манджа. Ха-ха-ха. Какво става, то спадна на земята? Убих ли го? Или, той е в безсъзнание. Или нокаутиран. Той е какво му стана? Я ще го убия ли така? Е, не. Трябва да го убия. Ела до мене, ела до мене. Щеш да ме застреля за малко. Така. Така, продължаваме. Едната му ръка е тук дошла. Значи трябва да отим там, за да унищожим онова. Ще минем тук. Ти какво е? Чаленджа сте пак. Дай го направим. Фраг. Уу! Убий всичките хора, колкото можеш по-бързо. Okay. Така, 2 от 10. Фак, не, няма убиеш. Аха! Така, окей, още 4 ма. Те трябва да са... О, мале, как ще го направят? Ей сега! А е така. Всички умряха. Освен тя дваната са живи, но плотирани обаче. А така. Е, пак бронзо в... Нищо. Така, сега да видим как ще ги убим тя. Тя ще ги убим по същия начин, който тук що ни показва играта. Е така. Точно така. И тук това е чекпоинт, но и това ще е за този епизод, за първия. Кажете дали ви харесва играта и ще продължа с нея. Мен много ми е забавна. Така че да, чао и до следващия епизод.